приготвили виното? Ида! Дъще, ти приготвили най-хубавата кърпа. Хайде бързо, че цяла вечер тях чакаме. Добра среща, Стопанено. Добре дошли. Дошли сме да ти поиграем за здраве, за берекет на тази къща. Да видим. Айде, бързайки. Добре сте поиграли, ама искаме и най за момата да играйте. Айде, бързайки, да поиграем и за момата. Добре си ни поиграла, бразайче. За хубавата игра сега ще те даря с най-хубавата кърпа. Дето Димитричка специално заради тебе е изтакала. Пък здраве и берекет да ни донесеше до година, може някой изет, ама не да си ти. Ади от мене една пара да стане едро житото и от нашето доброжанското вино да почерпа. Да поядай. Айде, да здраве, Стопанено. Здраве! Няма да почерпим бързайката, аз. Страх ли те? Дай, Страх ме. Айде, бързайки, едно вино да... Малко да напомниш Айде. силици, че цяла Айде. вечер сте играли. Ерлия дай. Айде, бързайки. Ставай със здраве, Стопанено. Живи здраве, бъдете, до година пак да дойдете.